скорпион. Виж ли? Как е на вкус? Много ясно. Верно ли бе, човек? Стичим. Не искам, страх ме. Няма страшно да е. Стига бе! Много добро. Ван от tego. Страх ме, не. Те са махнали отровата. Да бе, ма ме е страх. Аре, я последен скорпион, да видим дали ще остане. Гледай тук опашката му. Я? Това е остра. Да. Мале, не очаквах, че днес ще завърши деня с ядене на скорпиони. Още съм жив. Очаквайте продължение след 10 минути. В болницата. Леле, човек. Много е вкусно. Верно ли бе?